Здравейте, приятели! Аз съм вашият водещ, репортерът Цветко и съм тук с... Димитър Бакалов. Димитър Бакалов. Така да кажеш на нашите приятели нещо инспириращо за целия театър? Намираме се в театър от сам канала. Това е най-големият частен театър в България. Това, което е вдъхновяващо, е, че този театър в момента е номер едно и се радваме, че успяваме да се справяме без всякаква държавна или общинска помощ. И благодарим на зрителите, които ни подкрепят. Да попитам втори въпрос. Да. Дали сте, т.е. искам да кажа, какви неосъществени мечти имате все още? Нямам Оскар още. То само това трябва наистина. Да. И да попитам като последен трети въпрос, какви други езици знаете, освен български? Немски, английски и руски. Че супер, аз знам подобни езици. По-малко руски, немски и английски, както и български се говори. Така че, чао приятели и до нови виждания! Довиждане!